И здравейте хора, аз съм Гепард 77, тук с Педе от IBEX5. Здравей хората. Чакай малко, тук вляза сега в Bandicam. Добре, аз сега снимам и пак умирам. Някак се трябва да успя да настроя камерата. За да се виждаш ли? С фейскам ли? С фейскам ли, бе? Не, се уча, ето я настроя да се вижда в това. Сега какво стана? Какво стана сега? Батерията на свет. Едно. Долу се настрои. И тук чакай компютъра забравя да пъхна. А тя ще го пъхна. Не остане. Само малко да. Аня? Те слушахте. И това е един клип, в който се ме килват Мога, просто не трябваше малко да се махна. и ме килнаха. Тук съм, чакай малко. Сега и той трябва да записва. И някакъв малко да. Това почна. Кажи здравей на хората. Първо. И отново се върнах, трябваше само да пауза клипа. За малко, чакайте сега да влизам в E7. Аз съм там. Там, тук си. Почваме. Вече ме убиха. Мога не. Аз съм късно. Бих вече един. Аз съм на втора. Окей. Аз търся някой да убия. И ме убиха. Тя, както мила, ще му идвам да спася и мен ме убиха. Бех ти кой? Ти си ти. Идвам. Там. Кой си, тук се скрой. Така клекнал. Клекни. Кликнах. И убиха ме. И то как дойде, той е тъкнал мила и идва да ни спамва от нас, пир млека. Не, почти бях. Аз съм на последно място. Чакай малко. Това е просто един клип, в който не знам какво да прави. Тук ми писна, сега тръгвам. Не бе, фак, ще ме убият. Да му се не види. Да, и мен. Аз съм на последно място. Мен ме убиха сега. Чакай малко. Ти няма ли да стиваш? Аз съм на трето място. Няма ли да стиваш? Аз не мога ли? Не! Килнах го, той е дето те уби. И тук се мъчим. Ти ме уби. Човек ти ми влезе изведнъж и не знам какво да направя. Ти кой си? Сашо ме уби.
Само да не е моят приятел Саш. Аз също имам приятел на име Сашо. Сашко ме уби. Чек, аз тук като не видял и ме уби тъс. Аз имам 9 кила. Аз пък един... И ти ме уби! Човек, ти ме уби. Мен ме уби гъгънус. Пък ти ме уби. Аз не те убих, Сашката те уби. Не! Абе, пак ли бе, Сашко? Бах ти простия дете. И соли, че посол. Той бил ти деба такой. Не! Пържи. Киел ме уби. Мен гиганус, гигабатл. Гигантската баба ми уби. Има някакъв където си пише така и го включи. И гигабат ме уби. Гигабат ме уби. Гигабатката, батката. Кативета, батката. Нали си сещаш Ивета? Ивета башкета чупиче. Мускулна Килда! И съм килдал. Защо? Защо все да ме... Да, пък аз да предпоследно. Тъй не ми се е случило. Знаеш колко килови съм направил? Мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се за него. И до скоро, my friends!